Не съм ги писала по редичките разкази, всъщност това е микс от много неща, които съм писала през годините. Най-стария разказ се посвещава се на Джак. Той беше всъщност втория разказ, който написах по-сериозно въобще, писах го 7-ми клас. А най-новия най-новия е Летни деца, едноимения, който писах края на миналото лято. Тези 6 разказа ги подбрахме заедно с Екатерина Йосифова.